Эту терпевисостози на облак. И сейчас видите один барс храм таков. Такова ще има дървени стълбове. На дървени стълбове. Гледайте, какво се казва. Малко така храмче. Това са някакви репродукции на икони. Много яко. И пак направено на дъски. Тук сега, кое е замрело, кое е заживо. Пала. Свеж. За малкото духче, където ще го посрещам в дъгото. За Радославка. Радослава ще прави с две кони вече. Два, три, на две формата. Та вече си рисувам. Сейчас мы будем рисовать.